Вычет Габенька. Така, вижте колко яко легло имам розово и розово килимче. И тази къща ми я направи моят мъж Готика. Гноми. Затова. Скелет! Аз какво ти казах? Скелет! Защо? Защо? Умирай! Умирай! Вече се научих да убивам паяци, зомбита и всякакви такива гадни гадини. Имам чувство, че много бързо не искаш папушка, обаче да ти е. Ще умра! Не дей! Няма да е вглежка. Не купили магия в пристарата. Оле, как ма гонят супер много! Вече се научих да убивам паяци, зомбита и всякакви гадни гадини. Да, това е дома на... Ай, не, вижте го стима и какво прави. Пак е припил с ракията. Знак на неговата обича. Сложиш. Сложиш, че съм направил с къщата хората. Те си спусят, че това е само съм ти дал някакво бунгало. От камъни, дъски. А стимай ти, гол ли си? Ма, да. Ужас. Айде няма да гледаме стимай, защото е гол. Ма. Също си плюс чета. 18 плюс. Спами спейс постоянно. Ау, колко си секси. Не, така. Прът. Виждате ли тези лампи? Много са секси. Много ми харесват тези лампи. Първото нещо, което ви прави огромно впечатление на всички вас. Това е първо. Чико, да иди, какво правиш тука? Ма, сестра ми се. Гледката е много по-хубава, защото е над земята и може да виждате всичко. Ай, някакъв скелет ме оцели! Гледката е много по-хубава, защото е над земята. Ужас. Да, това е опасността от метрото над земята. Това е кучето на Steelway, което много ме хапе. Не знам защо кучетата на Steelway изобщо не ме харесват. И само скъпо ме издърти ме хапе. Как го науби, милото? Разруша къщата си. Точно така не се шегувам, ще остана без дом. Колко е драматично. Ма как няма да е драматично, аз ще разруша къщичката ми. Steelway беше първият градинар. И след това и аз започнах да съдя. Ма ние се отдава и... Оти при кралите. Не ми се отдава. Идваме на гости на Габенка. Здравейте! Основите са сложени, положени са и мисля, че всичко е точно за момента. Прави нова, типа замък. Замъкът на принцеса Габенка. Ти тая къща най-вероятно ще се струшиш по някакво време, повярвай ме. В момента прилича на... Отвънка прилича на парламента. Не знам. Комунистическо, някакъв мрамор или бетон просто. Отвътре ще прилича на лудница. Не, няма да... Сега откъде да слезна? Къде бяха стълбите? Стълбите. Слизам, вижте колко е яко слизането. И сега обаче трябва много бързо да се... Изстрелям! Ай, не учи писко. Това да е мястото. И... Да, искам да влизам от всякъде, не само от една врата. Затова си сложих 4 врати. Само един, другия грен. Мисля, че изглежда сравнително окей. Отвънка. Ще има и супер много цветя и така нататък, така че не е чак толкова зле. Ако си затвориш едно толкова... И ще има още Майнкрафт, ако разбиете този лайк бутон. Ако не, просто... Еми, спирам да снимам на Майнкрафт, какво да ви кажа, смисъл. Защо? Ще едно забарваме цигански постройки. Цигански постройки! Просто сега ти казвам, че аз бих хванал клаустрофобия, ако трябва да ходя толкова близко между стената и оградата. Тук е до полето, много така странно, до пилетата. Пак съм все едно съм краварка. Виждате ли моята къщурка? Моята мила къщурка, уникална е. Уникална е, порякът. Ти още виждаш ли му навърха? Чак сега те видях!
Аз изобщо не се отразявам, аз изтрия оградки. Абе, не обичам да се занимавам с тях. Добре, браво на Готика, който ще го убие за мен и ще спаси своята принцеса. Нали така? Аз взема да го оцеля. Е, целиш го де. Когато стигна 100 000 абоната, ще се бладисам розов. Опа, да, моята кирка малко по-бързо от твоите май. Аз така, ти така не използва моя подарък, само да се оплача. Опрях диаманта на кирка на Габинка и чаднаха със собствения си левел, за който се бия толкова трудно. За който се бих толкова много и тя не е използва да купае. Ти не ми я даде! Ай, къде си бе? Идва, тя се засилва. Готова е да нападне и я ударих. Епичната битка с гадината. Пак я ударих. Още е жива. Това на колко удара е? Много е красиво. Това е базата ни. Това е овча поляна. Ако не знаете за какво става въпрос, виждате ли овцете? Плодът ми още не знам от какво ще бъде. Имам розов килим малко в мен. Дали да не е целият розов? Аз съм тук от Дърво Incorporated. Предлагам няколко различни вида дъски. Едните, които предлагам. Прекрасна акация, китайска. Също, което имаме е спрус, нямам никаква идея как е на български. И имахме и друга опция, но за жалост беше изгорена във Великия огън. И бабай!